Thank you.
И така продължаваме. Хайде, Елена моя! Един човек много богат! Хайде! Един човек много богат, дали както няме. Чувствите той, но те избари, а с приятели. Един човек много богат, дали както няме. Чувствите той, но те избари, а с приятели. После се нарича, всеки много обича. Поиграйте малко. Един, още един, още един. Соло. Девети август. Място дам седам. Кавалино автомитка ресторан. Yavaş. Sevenler buyursun. Ve 50 lira. Yüz abi. İkilem bağlıcıya vereyim. İkilem çalgıcılara vereyim. Ho! Lale lale lale.